Какъв ще бъде човек, личи от детството, тъй както денят се познава от утрото. Глава 1. Отвличането на Марта. Марта издърпа опашката на котарака Спас. Той профуча като торпедо пред краката на горката й майка. Тя се подхлъзна, падна и счупи любимата си ваза. Колко жалко! Да, така би казал всеки, разделил се с безценна вещ, но не и Марта. Това дете беше много лошо. Когато се роди, всички роднини се надпреварваха да хвалят хубавото русокосо ангелче. Де да беше останала такава? Мислеше си майка и сега, докато събираше остатъците от кристал. Веднага ела тук! Няма пък, няма! Хвани ме, ако можеш! Марта се затича и с трясък затвори вратата на детската стая. Писна ми от тези досадни родители. Не прави това, не прави онова, измий си ръцете. Кога ще престанат да ме получават? Та аз съм почти на 6. Мога даже буквата си да пиша правилно. М! Ярко-сините й очи блестяха радостно от направената пакост. Косите й, къдрави и руси, висяха неестествено на мъничката й глава, защото от седмици не ги бе ресала. Марта, вкарай гребена в косите си. Бъди добро дете. Виж колко си хубава. Не ходи като разплетена кошница, казваше майка й. Ще ходя пък, ще ходя! Беше готовият отговор на детето. И така се случваше с всичко, което кажеха добрите й родители. Изведнъж прозореца на стаята се отвори. През него влетя огромна бяла птица с дълга извита шия и лъскави пера. Марта се ядоса. Как смееш да ме плашиш? Не виждаш ли, че съм още малка? Мога да те съдя за уплах. Татко ми е най-добрият адвокат. Направо ще те размаже в съда. Какво нахалство! Баща ти може да се справя с измамници и хулигани, но не и със собственото си разлигавено хлапе. Ама ти наистина прекаляваш! Тропна с малкото си краче Марта. Никой няма право да ми говори така. Аз съм единствено дете в семейството и към мен се отнасят с особено внимание. Преди час счупих любимата ваза на мама, а тя дори не ме наказа. Може и да не те е наказала, но аз със сигурност ще го сторя. Ти ли? Как пък не? Само гледай. Птицата захапа шовка Марта по дупето и я метна на гърба си. Детето потъна в меката й перушина. После излетяха от стаята. Чакай, къде ме водиш? Мама ме е учила да се обаждам винаги, когато излизам. Нима? И да не би ти да спазваш нейните правила. В случаи като тези, да. Ами, ако ме отвлечеш, знаеш ли колко детски отвличания има по света? Точно това ще направя. Ако не ме пуснеш, ще скоча! Заплаши с треперещ глас Марта. Скачай, прав ти път. Но вече сме доста високо от земята. Рискуваш да си счупиш в най-добрия случай носа. Не може така! Аз съм лошото момиче Марта! Всеки бяга от мен, затова нямам приятели. Ще си навлечеш белята, глупава птица! Това може да се промени, скъпо дете. А колкото до глупава птицо, ще си понесеш последствията. Мислех само да те сплаша, но виждам, че си тежък случай. Нуждаеш се от бързо превъзпитание. Затова ще те отведа в моята страна. Да бе, да! На кой ли покрив си свила гнездо? И ако на това му казваш моята страна, то детската ми стая е друга планета. Не бързай да говориш преди да си я видяла. Страната ми няма нищо общо с твоята детска стаичка. Марта се стресна и то не на шега. Височината замая главата й. Прекалено е приказно, за да е истина. Аз не обичам приказките. Помисли си тя, преди да заспи в меката перушина на птицата.